Вчерашния ден реално беше продължение на цирка, който се разигра миналата седмица в президентската институция с главен герой президента Радев. За съжаление, първият български президент след 1989 година, който публично, грубо погази българската конституция. Най-хубавото е, че маската падна. Всички видяхме безпрецедентната намеса в дейността на изпълнителната власт, конкретно с това кой може и кой не да бъдем служебен министър в бъдещо служебно правителство. Това къде ще ме видите и кога е въпрос на време. Искам да ви уверя, че това ще бъде място, от което аз ще продължа да работя за България и за българските граждани. Това ще бъде място, от което аз ще продължа да следвам евроатлантическия път, към който България е устремена. Няколко са задачите, които стоят пред нас. А именно, гарантиране на добър обществен ред преди, по време и след изборите. Една от основните теми, един от основните акценти ще бъде като основна задача в нашия фокус, а именно купения вот и противодействие на престъпленията спрямо изборното законодателство.